Топ 5 на най-скъпите кафета в света. Black Ivory Coffee. Произведено в Тайланд, това кафе се обработва чрез храносмилателната система на слоновете. Цената му достига около 5000 лева за килограм. Копи Лувак. Известно още като цветно кафе, зърната му преминават през храносмилателната система на азиатската палмова цивета. Цената варира между 900 до 2700 лева за килограм. Hacienda La Esmeralda. Отглеждано в Панама, това кафе е известно със своят изключителен вкус и рядкост. Цената му може да достигне до 700 лева за половин килограм. Сент Хелена Кофи. Произхождащо от остров Света Елена, това кафе е известно със своят деликатен вкус и цитрусови нотки. Цената е около $145 за половин килограм, което е приблизително 260 лева. Джамайка Blue Mountain Coffee. Отглеждано в сините планини на Джамайка, това кафе е ценно заради мекия си вкус и липсата на горчевина. Цената му е около $60-80 за половин килограм, което е приблизително 100 до 140 лева. Какво мислите за тези кафета?